Здравейте! Отново отдавна не сме се виждали, но много неща се случиха в моя живот. Пак предстоят и нови неща в ателието. Това, с което ще започна, е един освежителен ремонт. И всъщност това видео ще видите как ще преобразим мястото и след това надяваме се да започнем всичко наново и чисто в началото на следващата година. В следващите кадри ще видите как протече освежителният ремонт на ателието, който успях да направя благодарение на моят инат и на малко помощ от мъжът ми и няколко приятели, които се включиха в боядисването и пренасянето на един диван. Защото работата е много и е хубаво човек да може да си почине, размишлявайки за следващата керамична красота, която ще се твори. Причината да изчезна от социалните мрежи и от работата в ателието през последните 3 години е една огромна промяна, която се случи в живота ни, а именно появата на нашето детенце. Дъщеря ми се оказа моят най-голям учител и се превърна в огромна мотивация за мен да бъда по-добър човек и да не се отказвам. Много искам да я науча да следва сърцето и мечтите си и това няма как да се случи, ако аз се отказвам от своите. Затова, колкото и трудно да беше с бебе на едва няколко месеца да задържа ателието, след като се случиха някои неща, които не очаквах и бяха много разочароващи за мен, се стегнах, запретнах ръкави и се залових за работа. Във времето, в което бях в майчинство, нямах възможност да оставям бебето и да работя често в ателието, въпреки че много от хората, които идваха преди това на уроци, ме питаха за възможност да правят керамика. Така се роди идеята да споделям пространството с тях и да им давам съвети и насоки, макар и онлайн. Оказа се, че самостоятелната работа, когато е съпроводена от подкрепа, макар и отдалечено, отговаряйки на възникнали въпроси в процеса и давайки съвети за по-добри резултати, може да бъде добра стратегия за хората, които наистина имат желание да се отдадат на керамиката и да създават свои творения, учейки се дори от собствените си грешки. Така и до днес едно от нещата, които ателието предлага, са абонаментите за свободна работа с възможност да ми бъдат задавани въпроси и при нужда да давам уроци с конкретна тематика, възникнала като нужда при реалната практика. Щастлива съм, че ателието не загуби своята притегателна енергия и остана творческото пространство, което не можеш да откриеш в така нашумелите места за керамика, които изникнаха в последните години. Тук можете да видите една голяма професионална пещ, както и много кълъпи, различни материали, инструменти и реални примери за добри и лоши практики в керамиката, благодарение на многото неща, които сме правили през годините и съм запазила, за да мога да дам пример за неща, които не са се получили добре и какво трябва да избягваме. Преподаването е нещо, което ми доставя истинска радост и ме изпълва с чувство на гордост, когато виждам успехите на хората, с които работя. Това е и причината винаги да се старая да казвам и показвам максимално много неща по ясен начин. През последната година постигнах много, но отново не бях в ателието. След края на майчинството се върнах в художествената академия, за да завърша нещо, за което много дълго мечтаях и имах щастието да започна през далечната 2020 година. А именно моята научна дисертация в специалност керамика, посветена на един от най-големите български керамици, професор Венко Колев. Няма да крия, че едно от най-трудните неща, които някога съм правила в живота си, беше да завърша на време дисертацията си. Имайки малко дете и опитвайки се да балансирам ученето, личния живот и опитите си да се върна в ателието. Но в крайна сметка успях и сега наистина мога да се завърна с пълна сила и да се отдам на работа. Едно от най-големите неща, които предстоят тази година за мен, е публичната защита на моята научна дисертация, която се надявам да бъде успешна. След финализирането на този огромен за мен труд, мечтая да имам
още повече време, както за лични проекти, изпълнени с глина, така и за събития и интересни активности в ателието. Макар да не съм се върнала на 100% все още, от май месец започвам отново да работя, преподавайки керамика в ателието Ив Ceramics, като групите ще бъдат за малки и големи, за начинаещи и малко по-напреднали. Ако искате да се включите в някоя от нашите групи, можете да ми пишете тук, в Instagram, в Facebook и да запазите своето място за урок, работилница или цялостен курс по керамика. В някоя от следващите видеа ще ви разкажа малко повече за уроците, работилниците, рождените дни, моминските партита и другите събития, които съм правила през годините в ателието. И ще ви разкажа също повече за мен. Ако ви е интересно да виждате съдържание свързано с керамика, можете да ме последвате както в YouTube, така и в Instagram, Facebook и TikTok. Там споделям повече за уроците, workshopите и всички събития, които правя. Докато тук в YouTube ще може да виждате съдържание свързано с живота в ателието, бързи видео уроци за създаване на керамика и друго подобно съдържание. Благодаря ви, че изгледахте видеото. Надявам се да ви е харесало и не забравяйте да се абонирате. Чао от мен за сега!